аз изобщо не знам, аз ние имахме там и ни кърпежи да правим и ги направихме. Да, ще си ме. С Мегастрой, да. Ами да, ама аз не съм и предвиждал и хора за Арсенал. Аз към казах на господин Шиков, какво ще е изглед. Трябва да бърза помощ. Взехме дече вчера за билетите. Ами, нещото и на Алекс взехме. Той е там, негов приятел, колега, из Мирото да дойде. Дече вчера го стъгля на хода. Добре. Стъгля на хода да ги вземе. Трябва да заграете там отзад с врата. Да, да. Ей, сега ще му звънна на стълна. Добре. Айде, айде! А с миналата седмица още ми се обадиха, пратил съм веднага хора, каквото имаше да се отстрани, но сега има някакви други работи, дето въобще аз не съм ги чувал. Добре, сега ще се обадя настойно да се разберем. Добре. А, и просто да знаеш, че другия телефон го нямам вече. Само на този може да. А, добре, добре. Загубил го. 0896-74. Да. Ти минава. Жада оцели топ. В Арсенал спешно. Ела го направи спешно. Как да го направя спешно? Да, бе. Ти е луди пак. Хорошо. Спешно, в неделя да си готов. А, да. Спука за топката. Сериозно ли си? Давай, пад, текат на тия шиповитата на боди. Даже не знам, аз моите хора са навсякъде, на други места и направо не знам. Това ще газа и в събота как ще го направим до петък. Събота, колко квадрата е горе? Не, не ми е спорта. Така. Ти с два плаза. А, сега стига. Какво ще го направим? Ти добри ли са ти? Те и другите? Да работим, защото неделя да работим, защото.
Сала! Кто устал? Не пиши. А Саша мне слово дарился. Голники, то вместо центральной не стало. Браво.
мога, разбери, че тази седмица не мога. Петък, който не мога, да дам, ще ги дам, не мога да ги дам. Не, хубаво, кога направиш? Мислиш, че всеки ден си ти. Просто ги няма, че един път човек да ви подаде пръст, и ще мога по цялата ръка. Не мога. Наистина не мога. Разбира се, Рот. Ти е линията, браво. Салитата, добре си ли? Е, не е тържи. Там да правиш му трябва за другите разкарата. Да, ще правиш за това. Тия пасови за свръщането зад гърба, без да гледаш. Ай,
стигнеш ти на много. Там са чисти. Голямо момче, как ти стъпи отгоре.
общо училище. Беше общо училище. Давай до себе. Това аз мисля, че вече ще го забравя. Не, как? Това е някакво добре. Ти ще прашат. Излезли бе. Ела, излезли бе. Посиво. Пати, я. Внимай, идва! Дай на неговото място влез! Виж Мишо там само. Тръгни се! Тръгни се! Тръгни се! Връщай, връщай, връщай! Вътрешния, вътрешния. Ченц на шипка. Браво.
Абе, откъде ги измислите днеска тия пасови? Седо, по-спокойно, поеми това топка играе. Е, отиграе с левия вътрешен писа тия. Той е сложил челата, добре му е вече. Браво, браво. Не вижда къде е полето, къде ни е, да? А, не, пускай се. Малко, късмет. Ма как ще чистят там на... Чистия от зарят? Шашна ли се само? Добре. И че си по подаванията едни такива малко си има някаква неточност. Я по-силни, я по-леки, я по-неточни. Еми, защото... Да, и тия по-таки стреснати. Добре, право. Като не знаете, куда пройти това. На фланге. Венко чисти. Венко чисти, човек. Все да измамят, все да... Виждаш го, че наскоро се чисти. Взимай,
няма, то на всяка е затворено и всички стоят. Остана час, въобще не бях. Няма теологи, тук няма. Неразбирателство не е. Севдо, искай, севдо!
Браво, браво. Дърпай, дърпай, дърпай. Още, още. Браво, Мишо. На кривото е. Браво, браво. Браво, браво, момчета. Браво, Мишо. Браво. Това атака пак хубава направи. Браво. Да, да. Подавания. Да си я подадат, ама не просто да си я подадат, а да си я подадат. Нормално. Не, не, да си подадат топката, че още не си я подадат. Не подавах, а си има някакви пасови, дето не мога да разбереш пас ли, чистен или... Добре. Пас. Сам, сам. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. Тръгвай. Добре, добре, ето. Отваряй, отваряй, отваряй! Отваряй! Там тъча сега спокойно! Спокойно сега! Искай, искай! Ей, това е. Ей! Дай, дай, дай! Къде се включва играч? Как отиди и пусна, брадаре? Дай, да не играй, да не играй! Браво! Давай, давай! Давай! Ей, тук е, тук е, тук е, след него! След него! Ей, тя пък мина. Браво, браво. Опа, добре. Браво, буле! Това е бутане. Оги връщай, оги връщай! Навътре, навътре! Зато за какво бързаш, бе?
Добре, браво. Браво, Зари! Браво, Зари, браво! Излизай, излизай! Там ми трябва да избърка! Е, лошо, лошо. Добре, браво. Бъдеш нещо и решил подаръци да прави. Не му се получи. Вътрешния, вътрешния! Браво, браво, Зари! Браво, Зари! Браво! Гледай сега, не бърза! Браво, бе! Какво ме забравиш? Трябва да пускаш тръбиче. Как ти подаря един път? Давай, аз тебе чакам. Трябва да пускаш тръбиче долу. Как? Дай, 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 Оги, Оги, ти си Оги. Само ще нагоре, бе, да излиза преди за маска си. Ти трябва да пуснеш да мога да сложа бутона. Сложи ли предъзния бутон? Пускаш нова тръба. Ако искаш, то няма то там отпърдение. Подоклада се ще спомня. Караме на улицата как? Ти въжата ли яйца, като се върна, че може да се обаря с очи? Абсолютно. Засвечено.